Добре, ай мини го на висене, де. Ма не, ти ако го зависнеш от там, от дясно на тебе, ако зависнеш от дясно на тебе, той се връща точно пред вратата. Не може с руго. Така. Това ти е. Една пръчка силикон повече, по-трудно виси мотика. Сигурен съм. Добре, на път си. Не може с руго. Трябва да го успокоиш. Има адреналин така. Нали? Добре. Няма ток, газ до дупка, да. Ветлото ми. Това беше края на тази екстра. Ще кара още. Ще кара още.